Както си се разхождате из планината, без да искате подритвате някакъв странно изглеждащ красив камък. Вдигате го, оглеждате го и ви прилича просто на кристал с ярък цвят. Взимате го, за да краси секцията вкъщи, или първо проверявате, за да разберете какъв точно е той. Аз лично бих избрал второто, защото не всички кристали и минерали са безопасни. Всъщност, днес ще ви запозная с някои, които застрашават здравето, че дори и живота ни. И да, срещат се в България. Аз съм Слави и днес ще ви представя 11 красиви минерали и кристали, които обаче могат да ви убият. Хайде вече да натискате този бутон за абониране, че направо ме заболя устата да го повтарям всеки път. Чрез него и с камбанката ще получавате известия за минимум 2 видеа всяка седмица. Промокодовете за отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Ardez, както винаги, са изписани тук и тук. А ако случайно ви изчете нещо мистериозно и тайнствено, може да си вземете някои от книгите ми за България, света или Вселената, или най-новата 50 невероятни загадки. Линкчета към всички тях оставам долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Днес ви питам, колко според вас струва парчето камък на вашите екрани? Пишете ми в коментар предположението си и гледайте внимателно, за да научите отговора. Азбест. Много хора смятат, че азбестът е материал, който се произвежда от човек. Но всъщност това е минерал, който се среща в природата, включително и в България. Азбест е общото име на хидросиликатни влакнести материали. Има бял, син, че дори и зелен. Точно защото е на тънки влакънца, азбестът лесно се разпространява по въздуха и е опасен за хората при вдишване. Дори и в планините от повърхностните му залежи, вятърът може да разнесе микроскопични власинки. В България има 3 наземни находища на азбест – в Кърджалийско, Асеновградско и Средногорско. Добивът е спрян през 1995 година, но материалът продължава да съществува в страшно много постройки от преди 1990-та. Затова трябва да се внимава супер много при събарянето им. Ако власинките бъдат вдишани, започват да дразнят белия дроб и да предизвикат азбестоза, а след това рак, като това може да стане дори 30-40 години след вдишването. Много хора имат азбест в белите си дробове, без дори да подозират. Ако си падате по разходките в планината, внимавайте да не се приближавате до азбестови залежи. Може да са все още опасни. Галенит. По състав галенитът е сулфид на оловото и представлява сребристи кубове в правилна форма. Въпреки красотата му, той си има и тъмна страна. Ако човек вдиша финни прашинки от него, може да си създаде сериозни белодробни проблеми, защото, както знаем, оловото е тежък метал и е отровен за човека. Галенитът е отнел доста животи, както сред миньорите, така и сред хората, работещи в металургичните заводи, които го преработват. Въпреки тези минуси, е доста интересен, защото заради характерната му кристална решетка, ако бъде ударен с нещо тежко, например с чук, се разпада на малки копия на първоначалната си руда. Сигурно сте чували, че има хора, които колекционират така по-редки минерали и са склонни да дават доста големи суми, за да попълнят колекциите си. Те не се притесняват от опасностите, които галенитът крие, и го купуват спокойно. Той е от тези минерали, които трябва да гледаме от разстояние, без да го закачаме. Арсенопирит. Арсенопиритът още от древността е наричан златото на глупаците заради визуалното си сходство с благородния метал. Търсачите на съкровища от миналото често са го приемали за злато, което е завършвало трагично за тях, защото тази руда е сулфид на желязо и, както името подсказва, на суперотровния арсен.
Всяко докосване и дори дишане в близост до арсенопирита е вредно за здравето и дори опасно за живота. Ако пипнете този метал, е необходимо незабавно и старателно да си измиете ръцете. И не си мислете, че ви разказвам за някакви супер екзотични руди, които не се срещат свободно сред природата, защото ще сгрешите. В камъчетата по плажовете или по планинските пътеки често има жилки от този или някой от следващите отровни минерали. Видите ли някое малко камъче, което прилича на злато, като това на вашите екрани, не бързайте да се радвате. Има голяма вероятност това да е арсенопирит. Ако все пак решите да го отнесете със себе си, най-добре преди това го ударете с чук или с нещо твърдо и ако се появят искри или пък странна миризма на чесън, може да сте сигурни, че това пред вас е арсенопирит. Оставете го веднага и си измийте ръцете. Флуорит. Флуоритът е красив, евтин и зловещ. Средновековните алхимици са го наричали минералът на сатаната, защото тези, които са опитвали да го изследват, масово измирали. Според преданието, първо им опадвали зъбите, след това косата и накрая им се разрушавали костите. Страхът от флуорита изчезнал чак в края на 18 век, когато шведски химик обяснил, че причините за трагедиите е бледо-жълт отровен газ, който се отделя от флуорита при нагряване или топир с киселина. Той привлича вниманието с полихромния си вид, като светло-зеленото преминава рязко в ярко-виолетово. Флуоритът също може да бъде зелен и жълт. Опасността от него обаче остава само в тъмното средновековие и в невежеството на алхимиците. Той може да бъде опасен и днес, и то без да се нагрява или залива с киселина. В неговия състав често се срещат радиоактивни елементи, като уран или торий. Най-опасен остава жълтият флуорит. Турбернит. Турбернитът носи наименованието на шведския си откривател Торберн Бергман, но второто му название е адски камък. Образува наистина красиви изумрудени призми, но може да се състои от 50% уран. Минералът е толкова наситен с този радиоактивен елемент, че по неговото наличие геолози определят урановите находища. Признавам си, изглежда супер готино и с удоволствие бих си го сложил на рафчето с другите ми минерали и кристали. Това обаче ще е огромна грешка, защото освен радиация, турбернитът освобождава и отровният газ радон, който води до рак на белите дробове. Най-лошото е, че минералът се сформира на местата, на които и гранитът, и често може да се открие в него като отделни жилки. Ако ви се налага да си купите гранитни плочи или пък случайно попаднете на гранит сред природата, погледнете дали по тях няма ярко-зелени места. Те означават наличие на турбернит, т.е. има разпад на уран и радиация, както и излъчване на радон. Ето, че отново неусетно стигнахме до средата на класацията и тук ви напомням да праснете по един палец нагоре в подкрепа или пък да ударите едно рамо на нещата, които правят чрез бутона Thanks. Хай сега обаче да продължаваме с още по-опасни кристали. Аурипигмент. Аурипигментът е още един сулфид на арсена, по-красив, но и доста по-опасен от арсенопирита, защото е в комбинация и с сяра. В древен Китай са го използвали като лекарство и за създаване на жълта боя. Художниците, работещи с нея, умирали преди да достигнат дори и средна възраст. А за лекуваните няма и да споменавам. Те напускали нашия свят скорострелно. В средновековния близък изток обаче вече са знаели колко отровен е аурипигментът, затова при войни натривали върховете на стрелите си с него. Улучените хора умирали не от раната,
а от действието на арсена. Аурипигментът наистина изглежда много съблазнително. Спокойно, това не е такъв, но вземете ли истински в ръце, по тях ще полепне канцерогенен невротоксичен арсен на прах. Потъркате ли очи или нос преди да си ги измиете? Лошо. Характерно за минерала е, че изпуска силна миризма на чесън заради съдържащия се в него арсен. Под въздействието на светлина се разпада на отровен прах. Колорадоид. Колорадоитът е наречен на щата Колорадо в САЩ, защото е открит там за първи път през 1877 по време на Златната треска. Намира се с златни и сребърни залежи, както и в застинала магма. Днес най-големите му находища са в Австралия и Щатите. Наричат го двойна опасност, защото е съединение на супер редкия и отровен метал телур и на живак. Вреден е дори само ако се вземе в ръце, но спокойно, няма да ви убие. Ако се нагрее обаче, отделя смъртоносни пари и фин отровен прах, който полепва по дробовете ви и бай-бай. Понякога изглежда доста непретенциозно, като обикновено парче скала. Затова много внимавайте с какви камъни обграждате огнището си, ако сте сред природата. Не се стряскайте. Минералът е доста рядък, но все пак имайте едно на ум и подбирайте внимателно. Кюрит. Кюритът е изключително красив. Формира ярко-оранжеви тънки кристали, но както всичко ярко в природата, и той сигнализира за опасност. Зад мандариновия му цвят се крие оксид на олово и уран, заради който минералът е силно радиоактивен. Може да променя цвета си под въздействието на ултравиолетовите лъчи. Ако е оставен на слънчева светлина, ще стане постепенно жълт, зелен или виолетов. Но дори и в тези случаи, цветовете му са винаги много ярки. Добрата новина е, че е изключително рядък и вероятността да го срещнете някъде е така случайно сред природата клони към нула. Ако все пак имате късмет да го намерите, стойте така на страна, че, нали знаете, радиация. Халкантит. Халкантитът се състои от красиви и привличащи окото едри сини кристали и е сулфат на мед с безобидна вода. Лесно се разтваря във вода, но тогава тя спира да бъде живителната течност, защото при допир с нея халкантитът освобождава и третата си съставка – сяра. Например, ако някой воден басейн се докосне до залежи на халкантит, то водата става отровна и всичко живо в нея измира. Макар че чистата мед не е опасна за човека, в съединение с други химични елементи, тя може да стане смъртно отровна. А ако попадне в организма, така в по-големи количества, жизненоважни органи отказват и настъпва смърт. Кристалът може да създаде големи екологични проблеми, ако се натрупа в почвите, водата или пък растенията. Киновар. Киноварът е сулфит на живака и е най-токсичният материал от подлаганите на обработка. В древността е наричан кръв на дракон заради ярко-червените кристали, които образува. През средновековието за особено тежко наказание се смятало изпращането в мини за киновар, защото буквално това било равно на смъртна присъда. Ако се чудите откъде се добива живакът, то ето ви отговора. При обработката или нагряването му, той освобождава живачни пари и човек първо губи чувствителността в крайниците, после припада, получава конвулсии и накрая умира. Въпреки това, някои лекари от древността смятали, че киноварът има целебни свойства и го предписвали за лечение. Резултатът, естествено, за лекуваните бил повече от плачевен.
В миналото в Китай от киновар са създавани съдове за хранене и украси за дома, които бавно отнемали живота на притежателите си. Хътшансонит. Знаехте ли, че има по-коварен метал от оловото, който прилича до суш на него? Това е талият. На външен вид е същия, но е малко по-плътен, по-мазен и доста по-смъртоносен. Изложените на него хора първо губят косата си, след това разболяват кожата си и ако не се изчистят бързо от него, скоро настъпва и смъртта. В този ред на мисли има един минерал, който съдържа в себе си съединения на талий, арсен и олово. Направо смъртоносен метален коктейл. Въпреки че е рядък, с него трябва да се борави доста внимателно, освен ако не искате последствията, изброени преди малко. Открит е през 1904 година от Артър Хътчинсън, на когото е кръстен, и се явява един от най-новите минерали, познати на човека. Негови залежи има по планинските райони на Европа, търсих дали го има и в България, но не намерих такава информация. Ето го и отговорът на въпроса в началото. Това, скъпи приятели, е суров диамант, оценен на поне 70 милиона долара. Ако видеото ви е харесало и най-вече ви е било интересно, оставете по един палец нагоре и го споделете с приятели в социалните мрежи. Пък ако искате да ударите едно рамо в нещата, които правя, използвайте бутона Thanks, който се намира някъде отдолу. Може пък и да се абонирате супер лесно за канала, като натиснете кръгчето с моята снимка ето тук горе. Маркирайте я една камбанка, за да ви изпраща известие, когато кача нещо ново. Ако пък случайно разполагате с още свободно време, което искате да запълните със знания и интересни факти, цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен и внимавайте какви камъчета си взимате вкъщи.